Здравейте, приятели! Намираме се в лозовия масив в село Ново село, където на 20 март 2025 година беше извършено наторяване с 20 кг калий спринт. Органоминерален комплексен тор на Тимак Агро България. Съдържание на азот, фосфор и калий, съчетание с сяра, бор и магнезий. В резултат на приложението на тора към днешна дата гроздето се разви много добре опрашено, едри хубави гроздове с високо съдържание на захари, в резултат на високото съдържание на калий в калий спринт. Гроздовете са в перфектно състояние, запазени напълно благодарение на магнезия във формулата на калий спринт. Имаме продължаваща и до днес фотосинтеза, която позволява нормалното озряване и натрупване на достатъчно захари в гроздето. Обираме лозето в село Ново село, което е торено с 20 кг калий спринт пролетта. Гроздето е в перфектно състояние, 26% захарност, благодарение на високото съдържание на калий в калий спринт.